не е криза. Кардинална промяна е, по-скоро може да, да бъде наречена катастрофа. Защото финансовата криза идва и си отива. Докато тук говорим за разпадане на съществуващия световен финансов ред. Ние живеем в финансов фашизъм, това не е капитализъм. Това е най-уродливата имитация на демокрация, която може да се купи с пари. Ето това е Брюксел и Европейския съюз. Европа изчакат чакат много тежки времена. Концлагерът, е в който се опитват да ни набутат, той е един път финансов и втори път той е териториален. Вероятно сте чували за така наречените 15-минутни градове. И това са всъщност гета, в които не можеш да излезеш от гетото. Тези пари са програмируеми и, и т.е. те могат да контролират какво можете и какво не можете да плащате с тях. Т.е. вие вече сте затворник в финансовия концлагер, организиран от тези хора. Те могат да ви кажат, днеска не можеш да ядеш. Можеш да имаш пари, но не можеш да ядеш. Тъй, че през тези валути ще могат дори да спрат жизненно важните ви лекарства и да ви уморят. Ето това е скодоумието на а, някакви хора, които смятат, че новите технологии били много удобни. Да бе, много са удобни, обаче са смъртоносни. Физически, а, Централната банка и властта, не може да набие 6 милиона души и да им вземе парите, които са в джобовете. Докато ако реши, и ние вече имахме такъв пример през 2015 година, Гърция, когато Централната, Европейската Централна банка с няколко клавиша блокира сметките на всички гърци и гърците останаха а, да висят, разреших им по колко 30 или 50 евро на ден да теглят от банкомати, независимо колко пари имаш. Ти всъщност ги нямаш. Ти ставаш роб и ставаш затворник в финансовия конслаг. Като общувам с такива хора като вас, съм оптимист. Като видя как пасивно позволихме да нарежат паметника на съветската армия, съм тежък песимист. Защото нарязването на паметника на съветската армия е. Реабилитация и реставрация на фашизма. Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Съвременните будители, в което ви представяме най-ярките личности, помагащи за пробуждането на българския народ. Днешният ни гост е блестящ политически и економически анализатор. Впечатляващо е по колко разбираем начин той успява да обясни сложните процеси, които се разиграват в България и по света. За мен е огромно удоволствие да ви представя финансовия експерт и създател на българската фондова борса Виктор Папазов. Добре дошли, господин Папазов. Благодаря ви, че приехте толкова бързо нашата покана. Добре заварили. Чак пак финансов експерт, но айде да кажем Занимавал съм се много години с финанси и с капиталови пазари в частност. Като изключително компетентен економист и анализатор, какви са вашите прогнози за 2024 година? 2024 година се очертава да бъде много интересна година. Сигурно сте чували онова китайско проклятие да живееш в интересни времена. Май това ни чака. Аз, понеже съм по-възрастен, вече преживяха ни интересни времена при прехода от а, социализъм към а, сегашната така наречена демокрация. Станах свидетел на разпадането на Съветската империя. Сега, като гледам, май ще стана свидетел и на разпадането на Американската империя. Ти, че очакват ни а, много интересни времена, много неща ще се променят и то драстично. Света, който ще се роди от тия промени, защото те вече започнаха, разбира се, това няма да стане нито за един ден, нито за една година. Вероятно ще продължи 10-15 години. А ще бъде много различен от това, в което живеем сега. Това, което според мен се случва е, че текущият економически модел – базиран на доминирането на долара и на доларовата финансова система, си отиваш, се разпадне. Как точно ще изглежда света, те първа ще видим. Най-вероятно света ще се раздели на няколко валутни и технологични зони, като поне три от тях са ясни. Едното е САЩ, едното е Китай, Третото е Индия, защото тя е достатъчно голяма и самодостатъчна. Много вероятно е четвъртата под такава зона да бъде Русия. С разбира се набор от страни около себе си. Какво точно и как ще се случи, не знам. С голяма доза сигурност смятам, че Европейския съюз надали ще го има или ще се разпадне. Какво ще се появи на тази територия европейска, не мога да кажа. Много е рано още. Според вас задава ли се голяма световна финансова криза и ако да, в какво ще се изразява? Не е криза. Кардинална промяна е, по-скоро може да, да бъде наречена катастрофа. Защото финансовата криза идва и си отива. Докато тук говорим за разпадане на съществуващия световен финансов ред. Това, което все още по някакъв начин работи, беше решено и съгласувано в Бретен Луц през 1944 година, в която се каза, че новия световен финансов ред ще работи последния начин. Една тройунция злато е равна на 35 долара. Всички валути на страните по света са вързани към долара. Създават се две големи международни финансови организации. Едната е Световната банка или всъщност името е Международна банка за търгови и развитие. Второто е Международния валутен фонд, чиято функция беше да, да осигурява ликвидност и финансиране временно на страните, които си изпаднали в затруднения. А третата структурна организация на този международен финансов ред беше сегашната световна търговска организация. Тогава се казваше ГАТ или Генерално споразумение по търговията и тарифите или МИТАТА. Всичко това вече се вижда, че не, почти не работи. С решението на САЩ да изключат Русия от Слипт и да конфискуват 300 милиарда, там, не знам, долара или евро, а, от суверенните финансови резерви на Руската Федерация, всъщност казват край. Край на този световен ред, а пропуснах, разбира се, и санкциите. Значи, Световната търговска организация не допуска налагането на търговски санкции с което всъщност а, а, с тези свои действия САЩ показаха няколко неща. Първо, че долара е ненадежна валута с оглед, имам предвид суист, че всеки, който не слуша, бива наказан. А, нали, превръщането на долара в оръжие е целенасочена политика на САЩ от много години. Коя година излезе 2000, може би 14-16, не съм сигурен, имаше една книга The Treasury Wars, автора, е виден функционер в Министерство на финансите на САЩ, в която книга той разказва много откровенно, без да се срамува, как САЩ са превърнали долара в оръжие и как с долара и с финансовата система, с заплахата за изключване от Системата за международни разплащания SWIFT, всъщност те карат един или друг субект в финансовия свят да се подчинява, независимо дали става въпрос за държава или дали става въпрос за банк. Когато някой притежава такова финансово оръжие, той за определен кратък период от време а може и малко по-продължителен, доминираха върху света. Да, само че суверенните страни, естествено, че не им харесва. И в момента, според мен, всички сериозни страни, които имат някакви остатъци на суверенитет, са се замислили какво да правят и много бавно почват да се изтеглят от доларите. И виждаме, вече сме свидетели как. В света се появяват нови международни разплащателни системи. Едната е китайска, а втората е Русия, разбира се, която положена на жестоки санкции, почна да предлага разплащания в национални валути. А между другото, да вметна тук използването на долара като международно платежно средство, а е и като универсален измерител на стоеността, всъщност облагодетелства центъра, е САЩ и това е за сметка на периферията. Така САЩ живеят ухолно и богато за сметка на всички останали, които сме в периферията. Това, което казахте до тук, означава ли, че предстои край на хегемонията на САЩ и вероятно залез? Ми... Защо да престои? Ние в момента вече сме свидетели на процеса на сриване на хегемона. За да си хегемон, трябва да налагаш волята си и никой да не смее да противоречи на твоите действия или на твоята воля. Според мен началото на края започна още, ако не се лъже 2015 година. Когато Русия вкара ограничен контингент в Сирия, за да защити властта, законно избраната в Сирия. Между другото, вероятно, една част от вашите зрители ще подскочат и ще решат, че аз съм русофил и защитавам тая намеса. Тях би ги посъветвал в YouTube. Има едно видео на генерал Уесли Кларк. Уесли Кларк беше човека, който ръководеше операцията на САЩ и НАТО срещу суверенна Сърбия и това си беше жива агресия в нарушение на всякакви международни правила. Но той казва в едно видео как при свое посещение в Пентагона отива при свой колега генерал, който споделя с него как в следващите две или три години САЩ ще нападнат и ще сменят властта в 5 или 6 близкоисточни страни. И почва да ги изрежда. Ирак, Либия, Сирия. Какво беше още? Още две. В видеото се вижда. Очевидно всичките ти агресии са планирани и да имаш смелостта да се противопоставиш на хегемона, вече е нещо. А, виждаме, че първото противопоставяне в Сирия беше успешно и там правителството на Асад все още е там. Взимането на или присъединяването на Крим. А и сега а, специалната военна операция в Украина. Мнозина ще кажат, ама специална военна операция е термин, използван от руските власти от Кремъл. Това е война. Ако изхождаме от чисто юридическата гледна точка, всъщност война няма. Наистина, е специална военна операция. Да, тежък вооръжен конфликт, вече е две години, но няма обявена война между двете страни. Нито Киев е обявил война на Русия, нито Русия е обявила война на Киев. На всичкото отгоре, примерно, гъста и петрола все още върват през украинска територия и Руската федерация плаща на Украина пари за транзит. И сега последното нещо, което е от две седмици или е три ли е вече. Въоръжения конфликт в, да не объркам да се смея някои, Бапел-Мандибски залив ли е? То не е залив, а е пролив, където хуситите атакуват кораби американски и такива, които обслужват държавата Израел. Най-интересното, което се вижда е, че този път САЩ не успяха да формират коалиция. Ali, защото все пак да не са само те, използват като дафиново листо, събират няколко а, държави още с някой друг войник, някой друго а, военно средство, дали ще е кораб, дали ще са някакви сухопътни машини, а, колкото да кажат, че това е международна коалиция, а не военно насилие от страна на САЩ единствено се видя, че коалицията, която уж сформираха от колко 6-7 държави, се разпадна. Единствено в момента са кораби на САЩ и на Великобритания и се оказа, че тази велика мощна сила не може да се справи с някакви си диви племена. Ние всъщност го видяхме и пропуснах миналата година ли беше или по-миналата позорното изтегляне от Афганистан където едни козари, въоръжени с калашници, обути с сандали, всъщност направиха за смях и разгромиха, както американците се самовеличаят, най-великата и най-страховита военна сила на света. Оказва се, че всъщност американската армия не е боеспособна и ако до Афганистан се е смятало, че поне с тези племена може да се справи, явно и с това вече не може. Можем ли да свържем залеза на Америка с залез на самия капитализъм? Аз не съм сигурен, защо трябва да свързаме непременно Америка с капитализъм, защото ако помислим, първо, това в което живеем отдавна не е капитализъм. Ние живеем в финансов фашизъм. Това не е капитализъм. А иначе, като казвате края на Америка и края на капитализма, значи Америка няма да изчезне. Америка ще остане, но. Първо, няма да е хегемон. Второ, каква ще е организацията на економическия живот там, не знам. Със сигурност света по друг начин ще организира економиката си, защото. За какво мразят Макс? Защото онзи капитализъм, за да съществува и се развива, постоянно има нужда да поглъща нови и нови територии, нови и нови пазари. Да, да, ама е, планетата е крайна. Не можеш да имаш безкрайно развитие на крайна планета. И ние виждаме, че този модел на, на живот е изчерпан. Няма кой повече да бъде грабен. По този повод казват, а, а, че сме били, а, не знам, роби или колония на Съветския съюз. Не е вярно. Ние бяхме васали. Разликата между роб и васал е много голяма. При феодалното общество имаш сюзерен отгоре, имаш васали, които са относително самостоятелни, но те живеят в симбиоза с сюзерена си, нали? това е цяла пирамида, разбира се. Като сюзерена е или по-висшия предоставя определени блага на Дония, а Дония се ангажира при нужда да защитава Сюзерена си. И в този смисъл България беше васал, за който обаче се грижиха много добре. Нали? Вие сте млади, но България 44-та година е 6 милиона души. А, 89-та година, преди промените, вече бяхме 9 милиона. Няма организъм, който при лоши условия да се развива и да се множи. Няма такова нещо. В същия момент, сега, поглеждаме от 9 милиона тогава, сега сме 6. Тоест, условията явно не са били толкова лоши. Второ, от една определено аграрна страна, България стига 20... Да не бъркаме, мисля, че 26-то място по индустриално развитие в света. Погледнете само, че Европейския съюз е 27 страни в момента, а извън него са такива страни като САЩ, Канада, Япония, Австралия. Тоест, ние сме били на средно евро... и на средно европейско ниво, да не говорим за индустрия и промишленост какво се случи последните 33 години, нас ни превърнаха в колония, която беше подложена на безмилостен грабеж. Имам предвид грабеж на ресурси и плечкосване на 3 милиона бяло християнско население. Затова сме на това хало. Цялата индустрия, която пречеше и беше конкурентна на международните големи корпорации, които сега продават стоките си в България, беше унищожена. Нарязана на скрап или просто оставена да се руши. Кажете ми, примерно, голяма електроцентрала да е построена, голям язовир, голям завод някъде да е построен. И то за върхови технологии. Не говоря за разни заводчета, които произвеждат някакви пластмасови части за една или друга голяма корпорация, стелки за автомобили и така нататък. Тъй, че разликата между васал и между колония е огромна. Да, при онази система а, идеологическото и накомислие въобще не се толерираше. Верно е. Но няма монета с една страна. В този смисъл а, капитализма. Както и да го разглеждаме, това е края му, и той беше неизбежен. В какво общество ще живеем, ми е много трудно да кажа. Със сигурност обаче няма да е това консуматорско общество, в което живеем. Ще имаме нова система, нови ценности. Какви точно? Вероятно няколко модела, няколко идеи, идеологии ще се състезават, докато една от тях завладее сърцата и умовете на хората и те тръгнат след нея. А, в условията на толкова бързо променящ се световен модел, дали това няма да ни позволи да се приориентираме и да започнем в една по-добра посока да вървим като народ и като държава? Вие казахте, че света ще се раздели най-вероятно на няколко зони на влияние. Mm -hmm. Мислите ли, че някоя от тях би била по-полезна по за нас? Не най-вероятно. Със сигурност ще се раздели. Не съм сигурен кои ще са зоните и как ще се разделят. А, много зависи от това как ще завърши този гореш конфликт в Украина. За момента е несъмнено, че Руската федерация побеждава. Всъщност това, което сега се случва, са едни процеси, които почнаха още 89-90-та година и те почнаха май от един кораб в Малта, където а, ръководителите на САЩ и на СССР се разбраха за определени неща. И договорките бяха следните. СССР се съгласи да изтегли войските си от биша ГДР, съгласи се на обединението на двете Германии а, срещу ангажимента НАТО да не се придвижи и на сантиметър на изток. 1996-1997 година американците взеха решение, че тия оговорки дори не писани няма да бъдат спазени и тръгнаха на а, експанзия. Естествено, Русия, 91-а ли беше или 2-а, когато официално Елцин подписа разпадането на СССР, Запада реши, че е победил в студената война и сега е време да прибира плячката. Това определено не се хареса на, на кръгове в Русия и в един момент тези кръгове сложиха Путин, защото ако някой си мисли, че Путин е цар самодържец, жестоко се лъжи. Никой не може да управлява сам. Явно определен кръг Властов го е издигнал и продължава да седи за него. Та още 2000-та година има една много интересна книга, забравих автора, но английски журналист, който даже е работил в началото в там отдела за медии и пиар на Кремъл, работила за Путин. Очевидно, никак не го харесва, но пък е от тия старите професионалисти и журналисти, които не криеки антипатията си, обективно обяснява и разказа. Та, в тая книга разказа как в началото Путин наивно е вярвал, че Запада да, иска да се интегрира, да живеем съвместно. В един момент се разочарова, виждайки реалността и тихо и бавно почва да обръща курса. Мисля, че всъщност разширяването на НАТО го кара да се осъзнае, че сладките приказки са едно, жестоката действително се друга. И за това 2007 година на тая прословута негова реж в Мюнхен, която всеки може да намери в YouTube, ще види как той все пак любезно се опитва да им каже, момчета, ние все пак сме голяма страна, имаме нужда от сигурност, спрете с тия разширявания. И може да се види как а, а, Джеймс Бейкър беше тогава държавен секретар, т.е. наш министр и Буш младши беше президент. Как му се смеят. И те почти открито му се смееха в лицето. Само, че явно не са, са си правили сметката без крачмаре. Второто предупреждение беше 2018 година, когато. Той им казва, момчета стига, ето новите оръжия там, които сега вече ги виждаме в действие. Те се подиграваха, че това са анимационни филми, защото самите образци на живо не бяха показани. И ето стигаме до 15 декември 2021 година, когато така наречения ултиматум на Путин и мисля, че от външния министр Репков беше обгласен, в който се каза, Украина се демилитаризира и денацифицира и НАТО се връща на рубежа от преди 1997 година. Това са условията ние да се чувстваме спокойни. Ако не бъдат изпълнени, ние ще вземем военно-технически мерки. От гледна точка на Русия всички тия искания са съвсем резонни. И понеже питахме, нали, въпроса беше, като се раздели света, коя е зоната, в която ще попаднем. А Европейския съюз очевидно няма перспектива. И мога да го обоснова. Чисто економически. Нали, не говорим тук за емоции, не говорим за всякакви, ако щете, идеологии. Европа живееше богато, Благодарение на енергийната и суровинна субсидия от Русия и от Съветския съюз. Включително и България преди 10 ноември. Значи, ние станахме водеща индустриална сила, благодарение на същото. Благодарение на Русия се построиха една камера се води. Благодарение. Говориме за химия, металургия, машиностроене, лека промишленост, компютри, роботика, международен транспорт. Дълго може да говорим какво беше България преди 10 ноември. Така, да се върнем на, Евро, на, на Европа и на Европейския съюз. Европа рязко забогатя и се вдигна стандарта на живот всъщност след 90-та година. Не, по-рано. 80-те години започна а, бурното развитие на Европа и ако погледнете в историята, ще видите, че точно тогава Европа се отвори за руския петрол, който беше ефтин, и за руския газ. Първия газопровод от Русия за Европа до Германия специално, беше построен 81 и 82 година. Когато текнаха тия потоци от ефтина енергия, изведнъж Европа почна да разцъфтява економически. Когато енергията ти е ефтина, ти можеш да правиш и произвеждаш всичко и то на конкурентни цени. Представете си, ние с вас имаме някакъв завод, който е захранен с електричество и ние плащаме или нищо, или една стотинка на киловатт час, как се сравняваме с приемно завод в Финландия, които текущо миналата седмица гледах, че имат цени към 40 на киловатт. Дали, разбирате за кого е? Точно това се случи, защото първо ефтини енергоносители – ефтини суровини, всякакви въглища, метали, дървесина. Между другото, целулозната и дървообработващата промишленост в същата тая Финландия вече гаснат. Защото първо ги няма суровините, второ са много скъпи. Така, след това, с падането на желязната завеса, пред западните компании, пред Западна Европа се отвори един огромен пазар. Гладен, значи богат на сурени и нефти на работна ръка, от другата страна гладен. Вместо да износват, да кажем, старите си дрехи и старите си коли, най-вече и старите си машини, те почнаха да ги карат по 2-3 години и да ги продават Сравнително прилични цени на аборигените от източна Европа. Ние всъщност ли станахме някакси хора втора ръка. Да не говорим, че Европейския съюз започна като картелно споразумение. Аз не виждам на какво основание хората вярват в празните приказки демокрацията демокрация. Каква демокрация? Европейски парламент казват. Вие знаете ли, че всъщност той е парламент само на думи? Да, парламентът е законодателен орган. Обаче, ако парламента или депутатите в него нямат право на законодателна инициатива, какво е това? Това парламент ли е? Театър. Точно. Точно театър. А, защото, примерно, в Българския парламент всеки един депутат. Има право на законодателния инициатива, да, има правила, че за да се внесе един закон трябва да бъде подкрепен от няколко десетки депутати, но може да излезе. Докато в Европейския парламент се гласуват единствено и само решения и предложения, дадени от Европейската комисия. Тоест, това е, Европейския парламент е един гумен печат, който се поставя под решенията на Една група неизбрани от никого еврокомисари. Като казвам неизбрани, не от народа предите. Иначе, определено са избрани от а, определени добре финансирани кръгове. Знаете ли колко лобисти има в Брюксел? Колко? Някаква цифра, дали ви се върти в главата? Знам, че не, изу... не изус. Просто да, да видя колко е богата фантазията ви. Сто? Ако не се лъжа, 23 000. Ето за това говоря. Това е най-уродливата имитация на демокрация, която може да се купи с пари. Ето това е Брюксел и Европейския съюз. Ето друг пример. Германската економика. В момента, в който им беше отрязана, отрязани тръбите с газ, плюс а, всички санкции, германската економика вече е спаднала с... в различни отрасли по различен начин, но в... понеже първо страдат енергоемките отрасли, там където е енергетика и химия спада с 2-30%, ако не е 40% на места. Това е началото на края на германското економическо чудо. А има и още един допълнителен елемент. Парите, които в Русия получаваше от износа на суровини и енергийни носители, после пък се рециклираха в дългови цени книжа на Европа. И Европа, разбира се, на практика тези енергийни носители и суровини излизаха на практика безплатни. Защото те създават някакви ефимерни пари, плащат, но те даже не отиват в Русия, остават в тия банки и седат там уж като резерви. И накрая какво? По стара европейска традиция, пиратска, тези пари бяха откраднати. Явно, че света така няма да работи. И като казвате, имаме ли шанс? Не знам. А, като общувам с такива хора, като вас съм оптимист, а, като видя как пасивно позволихме да нарежат паметника на съветската армия, съм тежък песимист. Защото нарязването на паметника на съветската армия е реабилитация и реставрация на фашизма. И пак по въпроса ви за капитализма. Вие сте млади, но някакси даже, може би, не сте чували за Втората световна война, само че тя беше предизвикана от поредната системна криза на капитализма тогава, която докара на власт Хитлер в Германия. Капитализма за жалост, всеки път, когато се сблъска с тежък непреодолим проблем, се обръща към фашизма като начин за справяне с проблемите. И не съм сигурен дали и този път няма да се случи така. То вече се случва всъщност, но е по-меко. И така, не знам ние като малка държава и като субект на международния ред, по-скоро някой друг ще реши съдбата ни, ако ние не, се, не съберем сила да се вдигнем и ако нещата са, както се казва на Кантар, да изберем по-добрата, а не по-лошата опция. Така като ви слушам, може би единственото спасение за Европа е да търси начин, част по-скоро да си подаде ръце и да стопли отношенията с Русия. Прав ли съм? Ми да, ама не виждам как ще се случи. Проблемите са два. Първо, ръководството. Аз не знам, що ги наричат европейски лидери. Те не са никакви лидери. Те са едни послушни чиновници, назначени там. Тези хора, които управляват Европа и Европейския съюз, няма свое мислене, нямат гръбнак. Това не са държавници. Това не са държавниците, които бяха след Втората световна война, примерно в Франция и в Германия. Те са едни послушни слуги, назначени от пак с волята на Вашингтон, да го наречем. Ми, ние виждаме как германският канцлер Шолц взимат решение и рушат съзнателно германската економика. Ето, една седмица фермерите стъчкуват, сигурно сте видяли, не разбира се по нашите казионни медии и продажни, национални им викат, не знам защо, никой от тях не показа масштаба на протестите в Германия. А това са десетки хиляди хора. Хиляди трактори, които блокираха всички основни градове в Германия. Тъй, че с тия лидери няма как това да се случи. На второ място, аз не съм сигурен, че Русия вече ще иска да си говори и да си играе с Европа. Защо? Значи, кой в Европа е договороспособен? Те използват този термин. Никой, нито в Европа, нито в САЩ е договороспособен. Защо? За да бъдат излъгани отново. Мине, те казаха, ние се преориентираме на изток и вие не ни интересувате. Европа ми чакат много тежки времена. С кого да подпишеш договор за каквото и да било, и а, какви са границите, че ще бъде изпълнен. Да. Радой Рали май беше казал или си ли е българска поговорка с Келев да се бориш, беля да си сториш. На тях това не им трябва. Те имат огромна територия, имат огромни ресурси. Те, че а, те има кого да се занимават. Тая война, която се води, не е първата. Която колективният Запад тръгва да разфасова Русия. И, като почнем, айде, двете най-големи, едното е Наполеон. Любезно го изпратиха до Париж, втория беше Адолф Шикъл Грубер Хитлер и него го изпратиха обратно до Берлин. Надявам се тия немислещи чиновници европейски да не създадат. Ситуация, в която да трябва да ги изпратят обратно до вкъщи. Но очевидно, че бишо Украина не знам в какъв вид ще остане. Европа или НАТО по-скоро също ще трябва да се върне в границите си от преди 1997 година, а той върнали се в тия граници, май няма да има смисъл от него, което означава, че НАТО ще се разпадне като структура. Тя всъщност никога не е и била, или ако е била, отбранителна структура е била много отдавна. НАТО като а, е една бюрократизирана структура, която, в която някакви военни чиновници се чувстват много комфортно, с много добри заплати. Но това не е а, истинска военна организация, която би могла да води военни действия. Има вероятност ние да попаднем в тази. Неутра... Със сигурност, всъщност, ще попаднем в неутралната зона между а, Русия и сърцевината на Западна Европа. Аз не знам тя къде и как ще се ориентира. И от там нататък може би ще зависи от нас като неутрална зона, какви са ни шансовете да организираме живота си по-добре. Защото Западна Европа, ако погледнем митовете, че е цивилизована, че е много развита, вече се разбиват пред очите ни. За да имаш економика, трябва да имаш две неща изобилна енергия на достъпни цени и пазари. Не виждам а, как точно а, Европейския съюз ще ни ги даде тия неща. Самия той вече всъщност има проблеми. Нали? зривяването на. Северните газопроводи беше за това да се премахне зависимостта от Русия. Хубаво тази зависимост се пренесе като зависимост спрямо Америка. Обаче излиза, че доставките на втечнен газ първо, че са значително по-скъпи от тръбопроводния а, не са гарантирани, защото в а, 22 година имаше бум заради високите цени. Сега цените малко се успокоиха, не са в хилядите евра и долари за хиляда кубика, са в а, стотиците, верно, високите стотици, там 6, 7, 800, но а, при тези цени американците не са склонни да наливат луди пари първо в вадене на... защото този газ е шистов, той не е от тези класическите газови находища. И второто е заводи за втечняване на газа. Там е доста скъпо. Примерно за 1 милион тона газ трябва да вложиш 1 милиард долара с вода. И почват ъм, американски компании, които уж имат дългосрочни договори с Европа, почват да се отказват от тях и да казват, да бе, ние не сме в състояние, съдете ни, къде ще ги съдите. при положение, че Световна търговска организация вече се се оказва, че е мъртва, не работи, а какво ще ги съдите в Америка, хегемона, все още не съм чул някой слуга да успее да го осъди господаря си. <laughs> Та така. Нека поговорим малко и за така наречените CBDC-та, централизираните цифрови банкови валути. Все повече се говори за тях. Има ли според вас, а, вероятно скоро да ни ги наложат без да ни питат и какви са опасностите, ако това се случи? Хм, хм, естествено. А от тя темата е много голяма и много дълбока. Може би трябва първо няколко думи за това, що е пари. Нали, всичките тези CBDC-та не са пари. Нали, това са някакви кредити, някакви задължения на съответната банка към Тебе. Нали, още Аристотел беше дал определение на това, на функциите на парите и на какво трябва да отговарят. А то е да са. Рядки, нали да няма изобилие от нещото, което ще бъде използвано за пари, да са трайни, да са делими и взаимно заменяеми, и оттам идват вече и функциите, че парите служат като средство за размяна, универсален измерител на стоеността и а, средство за за спестявания, нали, средство за натрупване на богатство. Което ме посещате аз от много години, а, но са в портфела си едни банкноти и си правя малки изпити с хората. За въпросът ми е това пари ли са? Изглеждат като пари, да. А ако отида в магазина, мога ли да си ги купа? да си не. купа нещо с нея. Не? Защо? Фалшиви ли са? Ми в момента не са в обращение. Да, отдавна Нямат не Нямат стоеност, освен на Така. Тоест, това, което уж смятаме, че са пари, всъщност не са пари, защото не изпълняват а, функцията си да запазват стоеността си във времето. Въпросът е това, пари ли са? това вече е златна монета, нали така? Да, да това си е, си е запазило стоеността, даже може би си е и вдигнало напоследък. Ми, със сигурност да. На него пише 1924 20 долара на САЩ. Една унция. Това нещо в момента ако не се лъжа, тази сутрин котировката беше 2020-30 долара. А само преди 52 години, до 15 август 1981 година, когато Никсън затваря златния прозорец, това е било 35 долара. Сега е 2200. Тоест. Не знам, чули ли сте а, онзи прословут цитат на JP Морган, който казва: Само златото е пари, всичко останало е кредит. Но да се върнем на парите. Значи, това. А, ви помоля да прочетете, понеже се занимаваме малко с финансово образование, като говорим за пари. Текстът тук с малки букви, текстът тук. За подправка виновните се наказват съгласно закона, пише тук с малките букви. Точно така. А тук банкнотата е обезпечена с злато и всички активи на банката. Пише на тази доста по-стара банкнота. Да, това е от времето на социализм. Прави ли ви впечатление огромната разлика в текста? Да, няма нищо общо. Така, това е обезпечено а това е една хартия. За какво ги обяснявам всичките тия неща? CBDC-тата всъщност представляват някакви записи в компютрите на Централната банка. Не бива да ги наричаме пари. Това е програмируема валута, с която по линия на. Силата на държавата, нали, това са декретни пари, да ги наречем. Да декретни пари означават, че те са пари единствено заради факта, че държавата ги е обявила за такива, а не, че са. Защото нямат основните функции и свойства на парите, както, както сега светува. Аз ги пратих едно хубаво видео на генералния директор на Международната банка за плащания of Basel, coolo e da go pusnite. We tend to establish the equivalence with cash. And there is a huge difference there. For example, in cash we don't know, for example, who's using a $100 bill today, we don't know who is using a 1000 peso bill today. A key difference in with the CBDC Is that central bank will have absolute control on the rules and regulations that will determine the use of that uh, expression of central bank liability and also we will have the technology to enforce that Those two issues are extremely important and that makes a huge difference with respect to what, uh, to what cash is Daisy. Oh. декретни пари се емитират и контролират от Централната банка. изглеждат много удобно, защото нали, дали ще са ви в телефона, дали ще са на карта, минавате и може да платите. Какви са неудобствата? Вие ставате напълно прозрачен за властите. Къде ходите? Защото плащайки някъде, те вече веднага могат да ви локализират къде сте ходили. Могат да локализират и знаят какво сте купували. И най-важното, тези пари са програмируеми и, и т.е. те могат да контролират какво можете и какво не можете да плащате с тях. Т.е. вие вече сте затворник в финансовия концлагер, организиран от тези хора. Те могат да ви кажат, днеска не можеш да ядеш. Можеш да имаш пари, но не можеш да ядеш пържола, ще ядеш скакалци. И това е. Парите могат да бъдат програмируеми, да са такива. Има още едно видео, в което един на заседание на Световния економически форум казва, вече имаме апликация, в която всеки един от хората може да следи а, въглеродния си отпечатък. Крачката между апликацията, която ти дава възможност да видиш отпечатъка си и властите, които да използват тази апликация, за да те ограничат и да ти кажат какво можеш и какво не можеш да консумираш, е много маничка. само няколко реда софтуерен код. Не казвам, че нямат положителна страна тези валути на централните банки. Имат, ако се използват от едно правителство за развитие на економиката, да, със сигурност си има положителни страни. Но заплахата е огромна. И най-лошото е, нали, тези пари са индивидуално проследими и имат памет. Те знаят. Всяка една стотинка, цент, долар, евро, къде са били, как са се движили, и могат да ви забранат да ги ползвате извън даден регион, извън дадена местност. Защото концлагерът, е в който се опитват да ни набутат, той е един път финансов и втори път той е териториален. Вероятно сте чували за така наречените 15-минутни градове това са всъщност гета, в които не можеш да излезеш от гетото. А в рамките на гетото ще ти осигура да имаш там, може би, някакъв фитнес център, някакъв магазин с храна, която не е ясно колко е полезна за здравето, по-скоро не е. Вероятно, комплекса от забавления, ще е достатъчно развит, защото трябва, все пак, хора хляб и зрелища, нали? А сега ще е с и зрелища. Та, тия два компонента, като ги съберем, превръщаме а, населението в една а, биомаса, която контролираме на 100%. Ако някой иска да живее в такова общество, аз не. Докато парите в брой. А, Дават свобода, защото тези пари, бидейки електронни, с натискане на няколко клавиша, те могат да ви ги блокират, могат да ги вземат, както се случи с парите на Прин Руската Федерация. Това е една все пак могъща международна страна, притежаваща ядрено оръжие, не се поколеваха да го направят. Представете ли си мъничкият човек, какво може да направи на една държавна една власт, нищо. Ние, всъщност, имаме примерите на Китай, където, мисля, миналата година имаше някакви недоволства и хората бяха тръгнали на протест срещу някакви финансови институции, които ги бяха излагали. Какво направиха? Нали, в Китай има система за кредит. През системата за плащане, която е много подобна на това. Те просто не им позволиха да си купат билети за влакове, самолети, автобуси, каквото ще де, и те не можаха да се съберат. Тъй, че през тези валути те ще ни накарат, ще могат дори да спрат жизнено важните ви лекарства и да ви уморят. Както всъщност се случи в България само преди месец. Нали, приеха електронни рецепти и се оказа, че а, в събота или неделя няма лекар и ако няма интернет и ток, няма рецепта и животоспасяващата рецепта няма кой да ти я издаде и ти не можеш да си купиш лекарство и ти умираш. Нали? Ето това е скодолумието на а, някакви хора, които смятат, че новите технологии били много удобни. Да бе, много са удобни, обаче са смъртоносни. А, докато парите в брой са аналогови, те са в джоба ти и най-важното нямат памет. Ако някой иска да ти ги вземе, трябва да дойде и да те набие. Да, случва се, но а, физически а, Централната банка и властта не може да набие 6 милиона души и да им вземе парите, които са в джобовете. Докато ако реши, и ние вече имахме такъв пример през 2015 година, Гърция, когато централната, Европейската централна банка с няколко клавиша блокира сметките на всички гърци и гърците останаха а, да висят, Разреших им по колко 30 или 50 евро на ден да теглят от банкомати, независимо колко пари имаш, ти всъщност ги нямаш. Ти ставаш роб и, и ставаш затворник в финансовия концлагер. И за това а, българите трябва да се борим да си запазим националната валута и да запазим парите в брой. Колкото и да са недоволни европейските господари. А очертава ли се в близките години да имат готовност да въведат такава система? Ще те вече я въвеждат, лека по лека, но то е пълзящо както се вържи въжава. Ето, те ни карат да свикваме на какви ли не безобразия как унищожиха паметника на Съветската армия. Първо сложиха ограда около него и чакаха да минат няколко месеца. Първите дни имаше хора, които протестираха, после се умориха, на трупа се уморите, понеже властта, нали, има една българска поговорка «Всяко чудо за три дена». Тук е на всеки три дена чудо. И понеже не може да обхванеш всичко, ти се уморяваш, нали, безобразие след безобразие след безобразие, хората се разсейват и а, все пак трябва и да живееш. Трябва да работиш, трябва да се храниш. Не можеш да седиш като Гюро Михайлов 4 месеца да пазиш паметник. Никога. Когато хората прецениха, че са се уморили, нищо, че е незаконно, пратиха някакви хора с един кран и го нарязаха. Така се вери жива жаба. Нали, свикват хората на едно безобразие, на второ, на трето, ето, вече се опитват да посегнат на 3 марта и на паметника на Шипка, който действително да има нужда. Аз бях преди миналата седмица там. Да, има нужда от е, ремонт. Определено. Само, че ремонта се прави през лятото, защото горе са велици, студ и нищо не мога да направиш в месеците от, предполагам, октомври, до април. Евентуално май, юни, юли, август, за няколко месеца, нали, хората казаха, в момента в който дигнеш скеле, извън няколкото месеца лятен сезон, вятъра го отнася, защото там духат ветрове. И то не слаби ветрове. Но, що пък да не пробваме да обезбългарим, нали, да лишим българите от история? И същото случва и сега в Германия се оказа. В Дрезден покрай ремонт в центъра се премахнали паметник ли някакъв надпис за жертвите от онази варварска бомбандировка на Дрезден. Не знам дали сте чували. В която а, с а, запалителни бомби, американската и английска авиация а, убиват 300 000 души, мирно население. Изпепеляват има една книга на Дани Лървинг, мисля, че се казва, Дрезден, там можете да прочетете какво вървяство. Това е съпоставимо, ако не е и по-ужасно престъпление от Хирошима и Нагазаки. И така, кротичко, за да махнем историята, да не помнат германците как сме ги избивали, първо махаме надписа, после това. Така работи съвременния, съвременния свят. И кой беше казал Орвел, че който а, контролира настоящето, контролира. Не как беше. Контролира миналото. Да, и който контролира миналото, контролира бъдещето. Ето така. И премахвайки паметта на хората, те се опитват да ни превърнат в едни безродни, безмозъчни животни. Добре, много хора виждат нещата в черно и бяло, казват например от едната страна стои лошия запад, от другата е добрия изток, където всичко е цветя и рози и любов към човечеството. Обаче сега докато сме на темата за CBDC-тата, виждаме, че сходни желания има в лидерите и на изток и на запад. Това, че на изток са цветя и рози в никакъв случай не е така. Говорим за лицемерието и говорим за начина по който а, може да се организира на общество и то да е по-справедливо. Първо, ако някой очаква властниците а, просто защото са добри да се грижат за него, значи е наивен глупак. Тонки Хотмай беше казал, свободата Санчо се намира на върха на бойното копие. Тоест, .е. ако хората не се борят за правата си, никой няма да им ги даде. Нали? Права се извоюват, а не се дават. От друга страна, да, има просветени и добронамерени диктатори, да ги наречем. Много хора обичат да ни сочат Сингапур за пример. И той е чудесен пример за една просветена диктатура. Защото там демокрацията е само проформа. Но, но за това някакси се мълчи. Когато имаш един хегемон, каквито са за САЩ, нали, техните економически интереси оправдават а, всичко. Примерно, а, термина международен ред, основан на правила. Кои правила? Нали, кои са правилата? Защото в един случай а, правилата са едни, в друг случай правилата са други. Тоест, правилата ги определяме ние и когато не ни хареса, ние ги сменяме. Или те, тези правила въжат само за нас, за другите въжат други правила. Лицемерие а, безкрайно. Приятели, очаквайте скоро и втората част от разговора ни с Виктор Папазов, когато ще си поговорим за бъдещето на България, за опасността да ни вкарат в еврозоната, за зелената сделка и по още много други интересни теми. Ако искате да получавате известия за новите ни епизоди, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката. Пишете ни в коментарите и дали ви е харесало това видео, за да знаем какви теми и гости да ви представяме за напред. До много скоро!